par des personnes qualifiées au cours des opérations qu'ils pratiquaient. Inutile de vous dire que ce genre de cas reste très rare. Et vous avez donc les infractions intentionnelles qui, elles, sont difficiles à démontrer, puisqu'il faut prouver l'intention de l'auteur de l'infraction. Je vous ai mis une formule de la Cour de cassation qui dit que le médecin doit avoir eu personnellement conscience du caractère d'imminente gravité du péril auquel se trouvait exposée la personne dont l'état requérait secours et qu'il n'est plus mettre en doute la nécessité d'intervenir immédiatement en vue de conjurer ce danger. Alors, dans ces infractions intentionnelles, qu'est-ce que l'on trouve? On trouve aussi des infractions dans la pratique de l'art médical comme la tromperie ou l'omission de porter secours. Alors, la tromperie, on le verra dans les affaires qu'on appelle les grandes affaires sanitaires. C'est une infraction auxquels les juges et les magistrats font régulièrement appel. Et puis vous avez des infractions plus classiques comme l'omission de porter secours, l'homicide volontaire et les coups et blessures, par exemple en matière de stérilisation abusive ou d'expérimentation humaine. Engagement de la responsabilité des personnes physiques, mais aussi depuis 1994, vous pouvez avoir l'engagement de la responsabilité des personnes morales et le cumul est possible entre personnes physiques et personnes morales. Donc voilà tout d'abord les infractions de droit commun et puis vous avez un droit pénal spécial qui concerne la santé publique. Vous avez des infractions qui sont liées à l'éthique médicale, c'est la question de l'euthanasie, c'est la question de l'IVG, c'est la question des recherches médicales, c'est les questions autour du don d'organes. Et puis, vous avez toute une série d'infractions qui sont liées à la profession médicale elle-même. J'en ai cité deux, le secret médical et l'exercice illégal de la profession de médecine, exercice illégal de la profession de pharmacien, exercice illégal aussi de la profession de kinésithérapeute. Ces infractions en France se plaident beaucoup. Il y en a régulièrement devant les juridictions puisque ce sont celles qui vont permettre d'éviter le charlatanisme, d'éviter que des personnes exercent en dehors de leur champ d'activité sans avoir les compétences nécessaires. Donc les procureurs de la République sont très vigilants sur ce type d'infraction. Un mot sur la question de l'euthanasie. Vous savez que l'euthanasie est très discutée actuellement en France. Vous avez là sur ce slide quelques affaires qui ont donné lieu à des condamnations, des affaires qui sont toujours extrêmement médiatiques. Vous avez une affaire récente qui est l'affaire Imbert, mais vous en avez une qui n'est pas là car le verdict est tombé très récemment. Vous avez l'affaire Bonne Maison qui a donné lieu à un arrêt de relax d'une cour d'assises française il y a 2 jours de cela, concernant un praticien qui avait mis un terme à la fin de vie de personnes âgées sans en référer à l'équipe médicale, sans en référer avec la famille. Et dans une réflexion particulière en France sur les questions de la fin de vie, eh bien, vous avez eu cette décision d'une cour d'assises, étonnante décision pour le juriste incontestablement, qui intervient dans un contexte où le Conseil d'État lui-même s'est prononcé
dans une affaire qui, elle aussi, est extrêmement médiatique, où une famille est en train de se battre sur le cas d'un jeune garçon de 37 ans qui, à la suite d'un accident de la circulation, est actuellement en situation de coma végétatif, pour lequel les médecins ont invité à réfléchir à un accompagnement sur un arrêt des soins, et la famille qui est déchirée sur cette question-là, notamment les parents, ont demandé aux juridictions administratives de se prononcer sur ce point. Et le Conseil d'État vient de rendre une décision très importante il y a 3 jours de cela, c'était mercredi dernier, je crois, dans lequel ils ont invité le médecin à arrêter les soins. Donc il y a actuellement une discussion très importante là-dessus, et on voit bien que le juge pénal est très embarrassé sur ce type de situation quand il vient devant lui. Je passerai sur ces quelques infractions. Le secret médical et les exercices illégaux, je vous en ai parlé. Alors, un mot sur les statistiques. Je vous ai dit 3% de plaintes pénales déposées à l'encontre des praticiens, 46% de praticiens condamnés, 22 mises en cause, et vous avez 12 personnes relaxées. Autant vous dire que ça reste extrêmement minoritaire en France. Alors, évidemment, qui dit droit pénal dit médiatisation, dit grande... cela concerne principalement des grandes questions sanitaires, et vous avez eu quelques affaires qu'on ne peut pas passer sous silence. Voilà quelques-unes de celles qui ont été débattues en France. Vous avez évidemment l'affaire du sang contaminé, qui a donné lieu à des condamnations, notamment sur le délit de tromperie dont je vous parlais tout à l'heure, et de non-assistance à personne en danger. Vous avez actuellement un autre scandale sanitaire qui est l'affaire du médiateur, qui devrait venir dans les prochaines années devant le juge pénal. Et puis, vous avez eu le dossier de l'hormone de croissance, qui a donné lieu à un jugement de relax, qui a donné lieu à un arrêt confirmatif par la Cour d'appel de Paris. Et puis, très très récemment, c'était le 7 janvier 2014, un arrêt de la Chambre criminelle qui a partiellement cassé, non pas sur l'action publique, car la Chambre criminelle n'était pas saisie de l'action publique, mais simplement sur l'action civile. On voit donc à travers de ces 3 exemples, pour faire bref, que l'approche par le droit pénal de la responsabilité médicale reste certainement très insatisfaisante, et que l'on va rechercher avant tout l'indemnisation du patient, une indemnisation rapide de celui-ci, et que l'on a incontestablement des infractions pénales qui restent encore peu caractérisées, et qu'il conviendra certainement dans les années à venir créer tout un corpus législatif qui permette de mieux appréhender la matière. Уважаеми колеги, по нашето наказателно право отговорност се носи по 2 текста, 123 и 134 от Наказателния кодекс, които са текстове предвидени и по които могат да отговарят всички лица, които изпълняват особено опасни професии или професии, изискващи специални регламентирани дейности и представляващи източник на повишена опасност. И в 2 текста са отворени, по тях могат да отговарят както шофьори, така и лекари. В моята дългогодишна практика съм защитавал много лекари, включително
безброй, т.е. повече от 5 случая за невъзвръщенство. Дори имам един случай, в който се защитавал лекар за шпионаж, но никога не ми се е случвало да имам по повод на грешни или лекарски грешки или грешна медицински дейности от лице, което упражнява такава професия, като лекар или друго медицинско лице. За това сега ще помоля по този въпрос. Имаме експерт, бележития наш колега, съдия от Апелативния съд в град Пловдив, доктор по право и преподавател по наказателно право в Пловдивския университет, доктор Иван Ранчев. Благодаря. Малко така, чак се притесних. До сега не са ме наричали бележит. Аз така смятам. Но благодаря все пак. Може да ми се наложи да се ява в Пловдивския колегата... А колегата от Израел каза, че ние съдиите сме хора, все пак. А аз преди да бъда съдия съм бил изследовател и в прокуратура съм работил. Общо взето 23 години само наказателно право. За лекарските грешки тематиката за мен така се откори като проблем по реални дела. 2 сериозни дела гледахме в Пловдив последните 2-3 години. Последното е, тук даже мисля, че видях един от колегите, който беше представител на частните обвинители и граждански ищци по случая Никол, 4-годишната от Смолен, който Върховният съд потвърди моето решение през месец март. А през 2010 година имаше друг реципрочен случай, пак с малко дете, в Пазарджик. Пазарджишкият случай беше обратен на този в Смолен с Никол. Там имаше оправдателни присъди, беше установено, че детенцето е с генетично увреждане, което всъщност му дава много малък шанс за дълголетие и всъщност семейната двойка от ромски произход имаше, доколкото си спомням, доказане. Това дете беше трето поред, което беше починало в лечебно заведение. Случаите са диаметрални по линия на това, че в Пазарджик случая приключи с оправдателна присъда, като докторите, значи преценете, 2010 година съм се произнесъл и за чест на прокуратурата решиха да не го протестират, но това не ми икономиса труда по писане на делото в продължение на 2 месеца, защото все пак до последно не бях сигурен какво ще стане. Там се стигна до там, мисля, че преди 2 седмици излезе съобщение, пресъобщение на Върховния съд. Имаше реципрочно гражданско дело и прокуратурата беше осъдена сериозно от самите лекари. Това е другата страна на медала в случаите, когато незаконосъобразно и неоправдано са обвинени лекари като последици. Един от лекарите, доколкото си спомням, беше влизал в психиатрия, уволнен от работа и в крайна сметка в момента абсолютно непригоден да упражнява професията, въпреки оправдателната присъда. А случая в Смолен, почвам с този неформален подход, защото в теоретичен план нещата ще имате възможност. По-нататък съм подготвил един сериозен материал, който със съдействието на Висшия адвокатски съвет ще излезе и онлайн. И няма нужда да го задълбочавам като теория. В случая Смолен беше една жестока битка по линия на това, че всъщност бяха замесени, като се започне. Случай беше сравнително елементарен, типичен за България и много показателен, с едно детенце, което по време на празници заболява от едра шарка. При 99 примерно статистически процента на оцеляване, това дете попадна в този 1% да почини. И то заради това, че по време на почивни дни не беше обгрижено последователно от личния лекар, един от най-известните в Смолен лекуващи лекари. Впоследствие попада има мал шанс да попадне през няколко екипа в Смоленската болница. И в крайна сметка цялата верига от лекарски екипи бяха в крайна сметка обследвани, разследвани и в един момент се стигна, делото дойде при мен, направиха се допълнителни, повторни, няма да ви обяснявам каква мъка беше с тези експертизи. След 2 години мъки в Пловдивския апелативен съд, в крайна сметка четахме присъда. Беше оправдателна първата присъда на Смоленския съд. Ние четахме нова присъда като втора инстанция
и осъдихме част от лекарите. Крайна сметка, горе-долу трябваше да минат 2 години и нещо, за да мога да се произнеса по това дело, а го писах 2 месеца. Значи смятайте и съдийският труд колко е огромен и грандиозен. Не искам да омалважа труда и на колегите адвокати, които всъщност ме амбицираха да си свърша добре работата, защото великолепни колеги се явяваха по делото. И в крайна сметка, покрай това дело, може би ме поканиха и тук да изнеса тая кратка лекция. Случаите с лекарски грешки в България, някак си аз не го приемам като понятие. Нямаме легално дефиниране, т.е. легално определение на това понятие за лекарските грешки. В крайна сметка съм дал в този си материал някакви параметри, но аз самия не съм удовлетворен от това определение, просто го давам общо, за да охванем материята. Знаете, че лекарска и медицинска грешка това са сродни понятия, но и твърде различни понятия. В България определено субекти на тази престъпна дейност могат да бъдат в сферата на професионалната ни предпазливост лекари по хуманна, дентална медицина, фелчери, медицински сестри, фармацевти и друг помощен персонал. Слушах с интерес колегите преди това и особено колегата, който беше представител на Лекарския съюз. Значи аз не съм твърд привърженик за легално дефиниране в рамките извън на оправдан стопански риск на понятието за оправдан медицински риск. Нямаме нужда да даваме легална дефиниция в общата част на наказателен кодекс за понятие, което не е престъпление само по себе си. Поне на този етап в рамките на сега действащия наказателен кодекс и както върват нещата, скоро няма да има и нов. Нали? Не, то не е случайно това, защото трябва да се помисли сериозно, преди да се приеме такъв сериозен нормативен акт с такава висша степен. Дал съм в кратката лекция, не случайно в материалите, които разполагате, съм записал и това започвам, че това е един обобщен материал. Значи постарах се в рамките на 2 месеца в свободното си време да напиша един по-сериозен материал, който е с цялата обобщена съдебна практика, наказателно-правна, като съм се постарал в него да охвана не само теоретично, но и практически всичките отделни елементи на изпълнителните деяния по член 123 и 134 от Наказателния кодекс. Благодарение на съдействието на заместник-председателя на Върховния съд и председател на наказателната колегия госпожа Павлина Панова, всъщност аз разполагах не само с табличен вид на таблиците, които ето тук излиза, но ми бяха изпратени като файлове всички дела. Те просто нямаха физическа възможност тяхните компютърни специалисти да ми отсяват от делата за професионална непредпазливост случаите на лекарска грешка. И аз си направих труда в продължение на 2 седмици да отсея от тях кои от общата бройка случаи са дела за лекарски грешки, както виждате тук в съседните в дясно графи. Какво прави впечатление? Забелязвате ли, че всъщност от 2008 година насам бройката трайно расте, като има един особен момент в тази графа в скобичките. Вижте какво едно изоставане се получава в решаването и разглеждането на тези дела. Тоест, Върховният съд просто не е способен, не защото е виновен, че не е способен, а просто това са тежки дела, които трябва да се обмислят сериозно. И сравнително се забавя тяхното приключване. В дясната графа това са случаите на професионална непредпазливост и в контекста на лекарски грешки. Виждате колко графите са скромни. Те са скромни не заради друго, ами докато се води разследване и делата в съдебна фаза, общо взето изтича давността за наказателно преследване. И въпреки, че имах една скромна надежда за един шеф на акушеро-гинекологично отделение в Смолянския край, при който беше съпроводен случай на лекарска грешка с подкуп, поне подкупа да погълни като по-голяма давност случай, за да приключи и за другото деяние. В крайна сметка делото се оказа от справката, която направих с окръжния прокурор на Смолен, биш колега съдия,
се оказа, че и това дело безславно е приключило с прекратяване. Т.е. не са посмяли да го внесат повторно в съда. Другата справка на ВКП София, въпреки уверенията на заместник главния прокурор госпожа Пенка Богданова, не успяха и те да ми дадат статистиката от случаите за професионална непредпазливост, смърт и средна и тежка телесна повреда, кои от тях са дела свързани с лекарски грешки. Дали случайно или не, ще го оставя въпроса висящ, защото той е много сериозен, но аз нямам достъп до досъдебните производства, за да мога да анализирам. Направих си труда и в Пловдивския апелативен съд, който знаете, че обслужва 6 области, 6 окръга по-старому, да разгледам делата. Оказва се, виждате, че най-голям брой са делата, които са за прекратяване на наказателното производство. Нямате си на представа каква мъка е да ти попадне такова дело, а и при последните проверки, които ни правиха от Върховния съд, се оказа изведнъж, че трябва и в 7-дневен срок да се произнасяме. Значи, представете си, като дойде едно подобно дело, някой пъти с количка идва, как трябва аз да го прочита, да го размисля, да го произнеса с колегите, да го обсъдим, да поспорим даже и накрая да седна и да го напиша. Абсурдно е тази категория дела да попадат в една обща графа с другите, но какъв е странният момент, който аз констатирах? Значи, забелязвате ли, че тук бройката е примерно 37 бройки, като по-равно са случаите, които са за потвърждаване, които са с отмяна на постановлението и връщане за доразследване. Тоест, излиза, че огромен брой от тези случаи не приключват за първи път с прекратяване в съда, а по 2 пъти, дори по 3 пъти влизат при съдия за ново разглеждане, след като е връщано делото за доразследване. Като най-чести указания, които констатирах, че са свързани с проблема за съдебно-медицинските експертизи. И един случай има странен, дето и при мен дори попадна. Истината стигна се до там, Пловдивското следствие, като разговарях с неговия ръководител, който е заместник окръжен прокурор на Пловдив, се оказа, че колегата, който го е разгледал, е възложил, оказал дебиторна съдебно-медицинска експертиза с изцяло нови вещи лица и той каза, няма вещи лица. Написал съм едно писмо до медицински одит, да ми кажат те. Познайте какво ще се случи с това дело. Нали? Общо взето шанса да влезе в съд или въобще да приключи своевременно няма как да се получи. Ето тук е в окръжната следствена служба делата. Значи в Пловдивско, въобще говоря като Пловдив регион на апелативен съд, тенденцията е тези дела да се водят на ниво следствен отдел. И все пак, нали, те са по-високо квалифицирани специалисти, но въпреки, че са по-високо квалифицирани, вижте, сроковите са от 6 месеца до 2 години и както това, дето последното дело ви цитирах с дебиторната нова експертиза, може и да надскочи 2 години. Какви са проблемите, които ние най-често се срещаме с този род дела? Значи всички го акцентираха, аз ще го кажа за не знам кой поред път, значи това са съдебно-медицинските експертизи. Значи имам чувство, че нашия наказателно-процесуален кодекс вече не може да обхване видовите експертизи, които може да назначава съд. Нали, знаете, че имаме първоначални, допълнителни, после минаваме през повторни, нови, напоследък вече са на мода и вече нямат легална дефиниция, така наречените арбитражни. В онзи случай с дебиторната експертиза, арбитражна на арбитражната. Не знам просто какво понятие да употреба, но няма легална дефиниция тази експертиза, която колегата е назначил. Но това е едно безсилие всъщност на органите на съдебната власт да се справят с проблема, не защото не се стараем, а просто защото липсват достатъчно експерти на разположение, на които да възложим да се произнесат по даден случай. И затова, нали, аз тук скромно се опитах и не случайно съм написал набелязване на първоначални мерки, защото проблема е глобален за ролята на медицинския одит, но най-вече в насока на експертен потенциал.
Националният регистър за лекарски грешки е много спорно понятие, макар че аз го споделям до някъде, но той не касае юристите в контекста на наказателно-правниците, а по-скоро в лекарските съсловни организации да се анализират проблематиката. По отношение на разследващите органи, прокуратура и съд, нещата са много сериозни. Знаете, че по линия на НПК, всъщност разследващи полицаи водят такива дела, те нямат нужната компетентност и прокуратурата последните 2-3 години се мъчи да уреди този проблем с прехвърлянето на делата при следователите в окръжните прокуратури, които са местните. Но и самите следователи, според мен, също не са достатъчно подготвени, не знаят как да зададат въпросите към експертите и всичко опира до съда. Общо взето съда е чистилището в момента. Някой път вие много добре знаете, че докато стигне делото до съда, каквото има да се сътвори, то е на досъдебното производство. Съда може действително да изглади противоречията, може да реши някои от споровете, но той не може да реши проблема с некачественото разследване. Много е важна и самата документация. Самите разследващи полицаи не знаят какво да търсят, какво да събират. И накрая по едно такова дело, както беше Смолянското дело, се появяват при мен 3 кашона, от които, ако щете вярвате, съм отделил 3 папчета само, които ме касаеха като дело. Но иначе имаше 3 кашона. Те хората събрали цялата амбок документация в съответното отделение и си мисля, че се води разследване. Много е важно да се реформира изключително сериозно. Значи, тук това е въпрос с специализацията, е безспорен на ниво следователи. Съдии и прокурори също трябва да добият някаква специализация. Просто аз самия при написването на тия дела, да не говорим за личния стрес и шок, ти да се занимаваш с нетипична материя и да се наложи да се консултираш неформално по някои въпроси и да четеш литература, но и просто действително трябва на по-високо ниво да се реши този проблем. На второ място трябва да се реформират статута на вещите лица, които просто в момента са в някакво, не знам какво състояние. Господин Лисаев просто беше много директен и точен и няма какво да кажа повече по въпроса. Съдебните медици в момента са в много тежко състояние, нямаме достатъчно експерти, а в крайна сметка винаги един съдебен лекар е водещ експерт при такива експертизи. И сега, накрая в заключение, мое мнение, като действащ съдия и бивш следовател, е, че всъщност в България се преекспонира този проблем. Трябва само в крайен случай, според мен, да се стига до разследване за така наречените медицински грешки. Но българина е свикнал да съжали за всяко едно нещо на прокуратурата, а прокуратурата, услужливо или не, като има обществен интерес, и образува досъдебни производства. От една страна това е добре, защото примерно пострадалите и гражданите получават някакво елементарно удовлетворение, но това не решава проблема, защото трябва да знаете, че не може в един контекст, в един кюб, така да се каже на жаргон, да се вкарат професионалните ни предпазливости на кранисти, хора, които се занимават с сенсорна и друга техника, с лекарските случаи на лекарски грешки. Просто нещата са много различни и глобални. Трябва само най-грубите случаи просто да влизат в наказателното правораздаване, а това е много важно да се отсее още на досъдебната фаза, не съда да се мъчи да решава казусите правилно или неправилно, но в крайна сметка тия дела с години просто се движат из съдебната система. И това е общо взето, аз приключвам. Ние съдиите по-добре пишем, отколкото говорим. На вашето внимание, живот и здраве, ако организаторите така им хареса материала, който съм подготвил, ще бъде и ще се качи, доколкото разбрах, за публикация и мисля, че ще бъде полезен и като помагал, защото отдолу за всеки един случай аз съм се постарал да акцентирам и на конкретно решение, което накратичко съм обяснил под линия. Аз приключих. Благодаря на колегата Раунчев. Колегата Топчийски има
И аз благодаря. Искам само да допълня, уважаеми колеги, всички материали, които виждате тук, ще бъдат качени на сайта на организаторите, на сайтовете на организаторите, на сайта на новия, току-що пуснат пресен, топъл още новосъздаден сайт на Висшия адвокатски съвет, който ще има един експериментален период в рамките на няколко дни, може би седмица, докато заработи пълноценно, и на сайта на Софийска адвокатска колегия. Включително ще може да ползвате далеч по-пълния текст в книжките, които ви бяха раздадени с лекциите на съдия Ранчев и на всички останали лектори, разбира се. Специално за лекцията и труда, който той подготви много по-обширен труд от всички останали лектори. Поради ред стечение на обстоятелствата, той ще бъде публикуван в отделен брой на списание Адвокатски преглед, допълнително, извън това, което в момента е публикувано тук. Но можете да ползвате, има посочена изключително богата съдебна практика вътре, което мисля, че ще е полза за всички